Казвам си сега, не намерих сили аз да спра. Ти казваше, аз помня, тогава не повярвах, че изхода съвсем не е това. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Йордан Йорданов и вие сте с минутите на администраторът. Тази вечер нашата тема ще бъде за един глобален проблем, проблема с наркотиците. И първо нека да поясним какво е наркоманията. В медицински смисъл това е зависимостта от химически вещества, водещи до привикване, влияещи на физиологическото и психическото състояние на човека и правещи го зависими от тях. Образно казано, това е пътят към гробищата и родителите са длъжни да ги разберат, колкото и страшно да им се струва това. Мой гост тази вечер ще бъде Владимир Рашев, един млад човек, преминал през ада на наркотиците и успял да се пребори с тях. Добър вечер, Владимир. Добър вечер. Нека накратко да ни запознаеш с твоята история. Да, разбира се. Моята история е изпълнена с много прецеденти, с много парадокси. Имах нормално детство, в смисъл бях примерно дете, успешен в училище и всичко като че вървеше както трябва. Имах голям респект от родителите си, особено от майка си. Държаха ме, нали, доста в контрол, доста, нали, така, с респект към тях. Но дори може би повече отколкото трябваше и когато станах на 8-ми клас и малко по малко, нали, контрол започна да отслабва, в смисъл аз вече бях голям. И, нали, така имах свободно движение навън, да излизам и всичко това. И тогава, нали, започнах да пуша цигари. В 8-ми клас бях на 15-16 години. След това на 17 вече пуших марихуана и никой не ми е предлагал. Просто аз самия потърсих това, разбрах, че имаше хора, които го разпространяха, които го използваха и исках да опитам нещо ново. Имах много комплекси, имах много слабости в характера, имах проблеми в къщи, нали, семейни проблеми, нали, майка ми и баща ми. И всичко това рефлектираше върху мене и търсих някакъв начин да избягам, търсих някакъв начин да покрия тия слабости в мене. И посегнах към марихуаната. Хареса ми отначало, беше вълнуващо, беше като на шега, че правиме нещо тайно, забранено, обаче също така толкова вълнуващо. Излизах, пуших, хареса ми. Така продължих около година, започнах да ме... Съвсем привикнах към това, строеше ми се нещо нормално, търсих вече нещо ново, защото не ми доставяше това удовлетворение. Имаш ли роля средата, в която се намираш, приятелите? Разбира се. Потикнаха ли те към това в вашите събирания, във вашите купони? Разбира се, аз когато започнах да пуша, вече приятелите ми започнаха да бъдат все повече в тази среда. Нали, все повече и повече хора, които взимаха, които дори вършиха престъпления. Дори се гордеех, че ги познавам. Разбира се, че влияе, да. Много от младите хора смятат, че когато посегнат към цигарите, към марихуаната, към дрогата, те смятат, че по този начин вече порастват, че изпреварват останалите, стават по-независими, навлизат в една друга среда, която всички знаем, повечето млади хора се опитват да поддържават. Това нещо даде ли ти някакъв друг смисъл на живота, някакъв стимул, че си нещо повече от тях, че си напред, че си пораснал? Да, самото действие на химическите субстанции, които след марихуаната започнах да използвам, самите те рефлектираха много върху психиката ми. В смисъл тогава нещата бяха все още добри и доста дигаха адреналина ми, доста дреха самочувствието ми, падаха комплекси, задръжки, да. И наистина се чувствах голям, чувствах се повече от другите, чувствах се, че вече съм силен, нали? Свободен. Това повлия ли ти по някакъв начин на отношението ти с семейството? Разбира се, отначало имаше доста време, в което родителите ми не можаха да разберат въобще, че имам този проблем, може би около 2-3 години. Успях умело да скрия това. Кога разбра, че трябва да се опиташ да спреш, да се отделиш от това? Много късно, бих казал. Прекалено късно го осъзнах, че трябва да изляза. Толкова късно, че просто вече нямах възможност с моите способности да го направя аз.
Аз ще засегна малко един проблем в това, в вземането на дрогата. Аз познавам, имал съм познати, които, както навярно и ти, които вече не са между живите. Влияе ли това на здравословното състояние на хората, които вземат наркотици? Естествено, здравословно. Има ли фатален край? Естествено, Познаваш ли фаталния. такива хора? Да, чувал съм, хора умират от дрогата всеки ден. И това руши здравето от всяко едно отношение. Мен ме е страшно кофти, защото аз виждах едни млади хора в разцвета на силите си. Много от тях са страшно умни, находчиви. След това научих за няколко от тях, че те вече не са между живите. Те бяха на хероин. Всички знаем, че хероинът е най-коварният наркотик, който може да съществува. И тези хора вече не са между живите. И понякога се задавам въпроса, струва ли си всъщност, има ли цена кефа, както казват на жаргон, за да стигнеш до там, че в един момент да се разделиш с живота си? Да, цената е точно твоя живот. И кефа, така наречен, може би няколко месеца или първата година, или най-много 2, след това започва ад. Кажи ни с няколко думи, какво стана с живота ти? Когато започна ти да взимаш наркотици, когато започна да се събираш с такива групи хора, когато се отдели от ония живот, в който си живял, възпитаван, ходил си на училище, други приятели. Всичко това, когато се обърна, всъщност в какъв живот ти започна да живееш, с какви хора почна да се събираш? Живота ми изцяло се промени. Събирах се и се движех само с престъпници. В смисъл, говоря директно. С хора, които бяха криминално проявени. Нали, те бяха всеизвестни там в квартала ми. Училището ми се занемари, успеха ми в училище тръгна надолу, не ходих на училище. Старите ми приятели, които бяха добрите, нали, с тях не излизах много, защото нямахме допиране. Аз разбирам, че ти е било много трудно. Вероятно си се опитвал няколко пъти да спреш да взимаш наркотици. Опитвал си се няколко пъти да се отделиш от тази среда. Как всъщност успя, кой ти помогна, по какъв начин успя да се оттърсиш от този бич? След като опитах няколко пъти, разбрах, че това е извън моите способности и моя обсег да направя нещо, за да изляза. Потърсих помощ в един център, нали, той корена му започва от Испания, нарича се Рето, център Рето Надежда. Там постъпих в София, във Войняговци. И там пребивавах 4 години и половина, като имах план да пребивавам само 1 година. Център е напълно безплатен. Там наистина получих адекватна помощ от хора, които са минали. По този път бяха християни, центъра е християнски, нали, както казах, безплатен и получих много адекватна помощ там. Така. Разкажи на нашите зрители, на всички онези млади хора, които в момента ни гледат, какъв е животът ти сега? Би ли се върнал някога отново към онзи твой стар порок? Живота ми сега е коренно различен, нали, съвсем трансформиран. Следвам висшето си образование по теология, ходя на църква, спортувам, тренирам. Значи може да кажем, че онова време, което сте отделяли за хайманосване по улиците и събиране с лоши приятели, отделеното време за дрога, сега го компенсирате като спортувате, работите, ходите на църква. Спортът замества ли, компенсира ли всъщност липсата на дрогата? За мен де-факто липсата на дрогата я запълни вярата в Христос. Нали, аз съм християнин, както доуточних. Спорта беше една прибавка, която наистина ми е хоби. Но главното нещо, което ме държи далеч от дрогата, това за мен е Бог, това е Христос за мен. Сега аз ще ти задам въпросът. Какви са причините младите да посегнат към дрогата? Какво ги кара според теб? Причините са комплексни и са съвсем разнородни. Значи, както в моя случай с доста слабости в характера, младият човек има комплекси за малоценност, нали, външен вид, общителност, комуникация. И всички тези неща, привидно, когато започне да се взима дрога, се анулират, в смисъл маскират се.
Също така проблеми, ако родителите се карат, ако има нарушена семейна обстановка, също е фактор. Средата също е фактор. Има много фактори. В последните години ние забелязваме, че се загуби онова старото матриархално семейство, в което дисциплината, уважението към родителите е било винаги номер едно. Участието на интернет, на компютрите, което отдалечава хората от личният им контакт, от възможността, дава им възможност по-лесно да влизат в тези среди, по-лесно да контактуват помежду себе си. Аз мисля, че загубената връзка между хората, между родител и деца е една от основните причини, които може би кара младия човек да реши да мине на другия бряг. Но това е мое лично мнение, по така странично наблюдение. Не знам дали съм прав, дали има нещо вярно в това, което споделям като мнение. Аз мисля, че има много вярно, защото наистина отдалечаването на родител от дете, това е голям фактор. Детето спира да споделя, особено ако има напрежение, родителя постоянно се кара, държи прекалено в контрол, това е много голям фактор. Ние знаем сега икономическия негативен ефект върху хората в България, липсата на работа, на заетост, на доходи, проблеми с плащане на сметки. Създават се напрежение вкъщи, то рефлектира върху децата, вероятно, и те търсят утеха точно в това. Би ли обяснил какви наркотици вземат и чиста проба ли са те или са някакви мишилки или бокуци? Чуваме, разпространяват се разни информации. Твоето мнение какво е? Твоята информация? Аз, когато започвах през 2003-2004, химическите неща, говорим за амфетамини, за екстази, за пико, бяха все още добри. В смисъл, нещата бяха чисти, рядко имаше некачествени. Сега смея да твърдя, че повечето са некачествени. Хероина от начало, когато аз започвах, може би също беше качествен, но не съвсем. А сега е съвсем развален. Значи просто сега в момента това, което се предлага, е пълен буклук. Напоследък в новините, когато чуваме за смъртни случаи от употребата на наркотици, най-често причината, която се споделя е, че наркоманът, който е починал, е взел некачествена дрога, примесена, дори съм чувал с някакви опасни съставки, такива като отрови, миша отрова, някакви такива. Затова вие какво ще посъветвате младите хора? Дали въобще трябва да се обърнат към, дали да пробват, дали най-безобидното марихуана или някакви такива екстазита, или просто трябва да бягат като дявола от тамян от тези неща? Първото, марихуаната и екстазито за мен не са безобидни. Аз оттам тръгнах. И това е една стъпка, която те приближава много и към другите неща. За мен би било въобще добре да не се почва такова нещо и при проблеми, при комплекси, при неща, по-добре се търси помощ в семейството, не знам, дори в църквата, но не да се прибягват към тия неща, защото това е най-голямата грешка в живота на младия човек, която може да направи. Последните години, вие казахте църквата, вярата, последните години се забелязва, че младите хора може би посещават църквата само по празници. Рядко се говори в училищата и по телевизията и в пресата за вярата, за християнската вяра, за човек, че може да се обърне към Бог и трябва да вярваме повечето в нас самите, за да успеем да постигнем някакъв резултат. Как се отразява вземането на дрога върху отношенията между наркомана и неговите родители, приятели в училище? Какви са промените, първоначалните промени, които най-често се забелязват в хората, които започват да вземат наркотици? Промени в поведението, детето става потаен, или младежа съответно почва да става потаен, често да излиза, нарушения в съня или стои буден през нощта и през деня спи. Това е така, нарушения в съня е безспорно. В храненето, когато човек е на дрога, той няма апетит. Когато дрогата го пусне, тогава започва апетита.
Има много признаци. Агресивен става, нервен става, постоянно търси пари младия човек. Аз ще посъветвам всички родители да бъдат прекалено внимателни, да отделят повече внимание на своите деца, да наблюдават тези симптоми, защото те са първата крачка, по която могат да помогнат на своите деца да не затънат в блатото на дрогата. И нека да отделят повече внимание и да бъдат по-внимателни, защото проблемите, които възникват в ежедневието, не могат да бъдат оправдани в един момент, когато един млад човек изпадне в тази дупка и после, когато така наречената приказка в разговорния език, когато колата се обърне пътища много, по-добре е да направим превенция в началото, отколкото да оставим нещата и да ги забележим вече в крайна фаза, защото когато един човек започне да консумира, когато започне да взима наркотици, той започва да има така нареченото криминално поведение. Стават ли обаче криминален контингент наркозависимите? Ами стават и това е неизбежно, защото на хората, които започват да взимат наркотици, им трябват пари, които пари не могат да дойдат от джобни, нали, прекалено недостатъчни са. И младият човек се принуждава или да краде, или да започне сам да разпространява наркотици, или ако са момичета, нали, знаем съответно. Да се продават? Да, продават. За дрога или за пари? за... Точно. Да стигнат до там. Всички ние сме се сблъсквали, всеки дневно четеме в пресата, слушаме от приятели, че най-често някой техен приятел, някой техен близък е изнесъл нещо от къщи, продал го е, заменил го е, откраднал е от свои приятели. Ето тук това също е един момент, в който родителите също трябва да обърнат много голямо внимание, когато започнат да забелязват, че от дома им изчезват вещи, изчезват накити. Те трябва да обърнат внимание и да се зададат въпроса, когато стане, може би, постоянно това нещо, когато стане всекидневно, това трябва да им светне лампичка, че може би тяхното дете продава тези вещи, за да си купува наркотици. Така ли? Абсолютно, абсолютно, да. От каква доза всекидневно се нуждае един наркозависим? Би ли обяснил смисъл как е, еднократно ли се взима през деня, по няколко пъти на ден ли се взима? Обяснете ни точно каква е схемата на един наркозависим. По колко време, по колко дози на ден би трябвало да взима, или това е от самия, не знам, от самия начин, по който изпитва нужда ли, как? Ами, отначало, когато започнеш да взимаш наркотици, никой не започваш с големи количества, но наркотиците, особено синтетичните, говорим за амфетамини, пикоекстази, те са направени, за да може да има голям толеранс, т.е. дозата се увеличава главоломно. Започваш с, може би, 1/10, 1/15 от грама и свършваш до грам, грам и половина, нали? Става увеличаване драстично и започваш, когато вече си в напреднал стадий, започваш през час и половина, два. Когато те пусне, веднага посягаш отново. А какво става, когато не успееш да намериш необходимата доза? С какво се сблъска наркозависимият? Какво става? Ами тогава започват кризите, значи дали хероин, дали синтетични наркотици започват съответно психически, или при хероина има и физически абстиненции. В какво се изразява това? Просто това също е един фактор, по който родителите могат да забележат, че всъщност детето им има проблем. Може би когато изпадне в такова състояние, те ако го видят това нещо, ще могат да разберат, че това е от липса на наркотици. Ами ставаш неспокоен, ставаш нервен, търсиш и ти трябват пари на всяка цена, т.е. не приемаш алтернативата да не намериш. Ако не намериш лесно, започваш с лъжи към родителите, трябват ми за това, за другото,
Нали, всякакви неща се измислят, крадеш, но няма алтернатива да не намериш пари. Защото просто чувстваш се много тягостно. Владимир, какво ще посъветвате онези, които вземат и тези, които искат да опитат наркотиците? Какъв съвет ще дадете на всички онези млади хора, които волю или неволю ги очаква твоя път, по който ти си минал? Ами за тези, които взимат, просто бих посъветвал да не губят нито ден, но просто да се обърнат към адекватна помощ да получат. В смисъл, аз самия се опитвам по някакъв начин да помагам, т.е. може да се свържат с мен. Центъра, който аз съм бил, мога го препоръчам от сърце, просто грижата там е адекватна и е безплатен център, християнски център. Ако не са посегнали, а искат да посегнат, просто това ще им бъде най-голямата грешка в живота им. Това нещо, наркотиците рушат животи. Просто неминуемо ще се разруши живота по този начин. Ако има проблеми, да потърси родители, да потърси църквата, ако щеш, да потърсиш вярата. За мен също беше отживелица преди вяра, Бог. Това за мен беше нещо далечно, но наистина това е нещо, което за мен днес ми запълва ежедневието, сърцето, деня, не знам. Така е, много често забелязваме, че хора, които са изпаднали на дъното, когато са в крайна безизходица, те се обръщат към Бог и намират самите себе си и това им помага. Искам да обясните на хората, че всъщност сам абсолютно невъзможно човек да успее да се откаже от наркотиците. Ами, особено ако си в напреднал стадий, това е невъзможно. Много пъти опитвал съм да сменям среда, опитвал съм да не излизам. Не става. Решението е временно. Касае се за седмица, 2-3, но е временно. Трябва кардинална промяна някъде в главата и в сърцето да просто се случи. Просто човек трябва да се промени. За да може да се промени тотално. В средите на наркозависимите има ли определено разделение, както примерно в нормалната среда, богати, бедни, хора, които вземат слаби наркотици, хора, които вземат скъпи наркотици? Има ли такива разделения на групи? Примерно, тези са хероинозависими, тези са от баровци, те взимат кокаин. Има ли такива неща? Да, естествено, има прослойки. Обикновено тези, които са на синтетична дрога, презират хероиново зависимости и казват, че са пропаднали. Но не знаят, че самите те също не са по-добри от тях. Да. Аз искам да ти благодаря за тази толкова поучителна и важна, не само за мен, а и за всички наши зрители, беседа. Искам всички хора да вземат пример от Владимир и да намерите своето място в живота си. Спрете докато е време, майки и бащи, бъдете по-любящи към своите деца. Не им позволявайте да стигнат дъното. Това беше всичко от нас. Аз ви пожелавам приятна вечер.